Силвия Митева е момичето, което ще представя България на Олимпийските игри в Лондон в турнира по художествена гимнастика. На 25 години тя търпеливо изчака 2 олимпиади и 3 олимпийски цикъла, докато спечели ценната квота. В националната база на стадиона Раковски двете с нейната майка и треньор поставят новите композиции. За зрителите на Олимпийски хроники преживяват, разказвайки една драматична спортна история. Съвсем малка съм постоянно в залата с мама и тати и може би някъде от 2 годишна си се подхвърлям там, подмяткам се нещо в залата. Дали било то художествен или спортна, без значение. Майката, също Силвия Митева, което понякога създава конфузии, е световна шампионка с ансамбъла от 1981 година. Бащата Димитър Митев е международен съдия по спортна гимнастика и старши треньор на юношеския национален отбор. И като станах на 6 години, мама и тати ми казаха: ти какво искаш да тренираш? И аз: какво? И двете ще тренирам, естествено. И те ми обясниха, че ако искам да се занимавам сериозно с някой спорт, не може с 2 спорта едновременно. И ми дадоха 1 седмица време да се избера един от 2 спорта. И двамата се чудим как и с какъв акъл сме дали възможността на едно 6-годишно дете само да избира. В крайна сметка съм си избрала художествена гимнастика, за което определено сега не съжалявам. Когато си спечелих първите медали, реших, че трябва да имам цел, трябва да стигна мама и тати по медали. Понеже за мен те имаха страшно много медали. И аз започнах да ги броя един по един до момента, в който не изравних те двамата общо, моите да бъдат колко равни на тяхните. И мисля, че от момента, в който разбрах какво е Олимпиада, много искам, в смисъл, там е била винаги мечтата да участвам на Олимпиада. Може би като малка, даже по-скоро, защото много ми харесваше откриването и закриването. Спомням си Катя Дафовска, като спечели медала, то беше рано сутринта, тати скача вкъщи. Така че беше много забавно и отначало само съм гледала. След това вече като почнах да се състезавам повече, естествено много хора са ми разказвали и са ми обяснявали. И общо взето така тяхните разкази съвпадат с моите очаквания. Та ще видим. Дългият път на Силвия започва в родния Русе. Семейството решава, че е по-добре за кариерата й да се премести в София и преминава в Левски. Толкова трайно все не попада сред титулярките в националния ни отбор, че в един момент това изглежда невъзможно. Тя е вече в гимнастиката 20 години, което аз мисля, че няма българска гимнастичка с такъв стаж до сега. Се беше тази, която отпада от квотата за състезание. Ако трябва да са 3, тя е 4-та, ако трябва да са 2, тя е 3-та. И много хора ни съветваха години наред да се откажем, че няма смисъл, няма за какво, но тя толкова много желаеше да тренира гимнастика, да се развива и да се усъвършенства, че ние бяхме категорични до момента, до който тя иска да тренира. Ние сме плътно с нея, стоим зад гърба и работим, помагаме им с каквото можем, пък и се надяваме, че и на нашата улица слънце ще изгрее и в крайна сметка това стана 2009-та. Връщаме се обаче към 2003 година. Световното първенство в Будапеща е и олимпийска квалификация. Дни преди началото се разбира, че лидерът на отбора Симона Пейчева няма да участва заради положителна допинг проба. Това ми беше първото световно първенство. Беше изключително тежко за мен, защото в началото на годината първоначално изобщо не трябваше да играя. И точно 1 седмица преди световното стана инцидент с Симона и се оказа, че всъщност ще трябва да играя още 4 реда за многобой. И всъщност от 0 стигнах до 8 реда. Всички ни обясняваха, няма смисъл да ходите да участвате, вие така или иначе ще се класирате последни, какъв е смисъл да се излагате, а в същото време ние знаехме, че трябва да отидем да се преборим за 2 олимпийски квоти. Самите ние, треньорите, смятахме, че нищо няма да стане втория ден. Те обаче се събраха, излязоха и изиграха абсолютно без грешка всичко и наистина божа работа. Стана. Дори сега, като се говорим с Бети, тя
И сега смята, че толкова се радва и толкова бяхме щастливи, когато успяхме да станем пети в многобоя в отборното и да спечелим 2 квоти, че вика, аз после на медала не съм се радвала толкова много, колкото на това 5-то място. Отборът ни в състав Елизабет Паисиева, Силвия Митева и Зорница Маринова заема толкова важното 5-то място, последното даващо възможност за 2 олимпийски квоти на държава. За игрите в Атина следващата година наказанието на Симона Пейчева изтича и двете с Елизабет са включени в олимпийската делегация. Няма начин да не ми тежи по някакъв начин, но аз още когато спечелихме квотите, знаех, че няма никакъв шанс че няма никакъв шанс да участвам, така че използвах времето, когато другите се готвиха за Олимпиада. Това ми беше първата така по-обстойна почивка. И интересното беше, че след Олимпиадата имахме държавно първенство тук в София. Не знам защо всички бяха решили, че след като не съм участвала на Олимпиада, се отказвам. Започва или по-скоро продължава дългият период на чакане за Силвия Митева. Тя и семейството й кротко и без фойерверки тренират, изцяло посветени на голямата й мечта – да участва един ден на Олимпийски игри. За Пекин 2008 очевидно още и е рано. Макар че тя самата смята, че за световното, което е олимпийска квалификация, Патра през 2007, вече е била готова. 2007 така все едно станах друг човек, говоря по отношение на гимнастиката, започнах да играя по съвсем различен начин, което до тогава не беше се случвало, но аз започнах да се харесвам, защото преди това никога не се харесвах. Наистина тогава бях в невероятна форма и въпреки, че имах добри класирания на контролните, не заминах да играя на световното. Това беше така доста тежък момент за мен. Винаги сме имали подкрепата на Митко, на съпруга ми и всъщност дори някой да изпадне така, то не е в депресия, но в униние, винаги е имало поне двама, които да го поддържат. За Олимпиадата в Пекин толкова много хора ми говореха да ходя в ансамбъл и на всички трябваше да обяснявам, че аз в ансамбъла няма да отида, просто защото като характер и като човек съм голям индивидуалист и няма как да се сработя с още 4 момичета. От началото на 2008 година изцяло подготовката ни беше насочена за контролните, които бяха в началото на 2009, защото те бяха най-важните за мен. И когато след Олимпиадата всички почиваха и в залата нямаше никой, още нямаха съчетания, аз вече играех цели. Нещото, което ме е мотивирало е, че надеждата винаги умира последна. И винаги съм се надявала, че ще дойде видео в ден и нещата ще тръгнат в друга посока. Още в следващата 2009 година нещата тръгват в друга посока. Силвия печели бронз на лента от световното първенство. Беше незабравимо. Аз мислех, че това е нещо абсолютно невъзможно, нещо, което няма да се случи никога. На обръча станах четвърта и то на 1/10 от третото място, след което абсолютно всички съдийки дойдоха да ми обяснят как е трябвало да стана трета. Мен ми беше изключително смешно, защото не може да разбера как съдийките, които ме съдействат и дават оценки, трябваше да ми кажат, че аз съм трябвало да стана трета. И естествено аз нямах никаква вяра, че бих могла да спечеля медал. Още повече, че бих казала, че лентата не изиграх по най-перфектния си начин, но играх с първи стартов номер, а той за мен се оказа доста печеливш. Изключително много се радвах, даже плаках от щастие. И когато отидох да ме награждават, и Женя ми вика: "Ти защо плачеш?" И аз: Ами, защото останах трета. И тя почна да се радва още повече, отколкото аз самата се радвах. Успехът продължава през 2011. На световното първенство в Монпелие, което е и олимпийска квалификация, Митева отново печели 2 бронзови медала на бухалки и лента. Бях в невероятно добра форма, чувства се перфектно и наистина това ми беше най-силното състезание за цялата ми кариера и точно това казвам на мама, че
Публиката беше невероятна, залата ми допадаше изключително много и имах невероятно желание да се състезавам. И всеки път излизах на терена и давах максимум от себе си и изливах цялата си душа във всяко едно съчетание. Целта на подготовката ни беше квота. Изобщо не сме се стремели, не сме мислили за медали. Единственото, за което мислихме, да изиграе стабилно това, което може, многобоя, да, за да си вземе квотата. Квотата е факт. Семейството е в началото на последната отсечка по пътя към голямата цел – участие на Олимпийски игри. Митеви имат много кратко и ясно обяснение за успеха на Силвия. Това, че сме като един юмрук, едно цяло. И тримата сме безумно влюбени в това, което правим. Винаги, когато намеря повод да им казвам това, което мисля. И много често, понеже има тефтер, в който си водя записки, много и често и пиша послания вътре. Независимо, че аз буквално си я тормозя по време на тренировка, тя продължава да изпитва към мен такива чувства. Безкрайно много ги обичам и си им безкрайно благодарна. Мисля, че това е най-милото. И аз те тормозя. Лондон 2012. Олимпийските игри са съвсем на прага. Единственото, което си пожелавам е да съм здрава, за да мога да стигна до там. И ако успея да изживея същото нещо, както на световното в Монпелие, да изживея всяко едно съчетание и да разкажа приказка с него, ще бъда безкрайно щастлива. По принцип 20 години се готви за тези игри. В интерес на истината, ние сме тук в Бургас от почти цял месец. Мисля, че свършихме доста добра работа. Това, което зависи от нас, направихме като подготовка. Ще дадем всичко от себе си и на самото състезание, а първо когато стане. За самата мисля, че е достатъчно подготвена. Да, смятам, че е достатъчно добре подготвена. Но това е гимнастика. Едно състезание с друго не си приличат. Винаги има изненади и като изпълнения, и въобще. Така че подготовката, добрата подготовка е само една малка част от това, което трябва да стане на състезание. Всички бойци е Силвия или е малко капризна, когато тренира? Не, капризна. По-скоро обратното. Тя е много амбициозна и много взискателна към себе си и по-скоро трябва да я стопирам, отколкото да я карам на силно. Благодаря. Хайде да чуете химна.
При такова пожелание надявам